първо искам да благодаря на нашите колеги за гостоприемството и за организирането на това събитие тази сутрин. Това събитие е част от дейността по изпълнението на проекта, която моята колежка госпожа Ягода Шмелев спомена. Това е съвместен проект, не съвместен проект между община Монтана и община Пирот, с който ние сме вече партньорствали от община Монтана за закупуване, за подобряване на системата за сметосъбиране и сметоизвозване в двата региона. До този начин смятаме, че ще подобрим и услугите, когато предоставяме на гражданите, на хората, които живеят в нашите две общини, с повишаване и подобряване на услуга, свързана с сметосъбиране и сметоизвозване. Успоредно с това, това е пореден добър проект, който стартира и може би тук е момента да кажа, че след около един час и половина предстои връчването на нов договор, в който спортен център Пирот е водещ партньор по този проект, община Монтана е партньор, за изграждане също и на спортна инфраструктура в двете общини. За сътрудничеството между Монтана и Пирот могат да се кажат много неща. Трябва да сме да спомена, че този такава фарил от около 5 или 6, може би 8 години, като вече това са може би 10 проекта съвместни. Тук е мястото, може би, да кажа, че ние вече подготвяме за новата проектна година, за новия програмен период на Европейския съюз 2014-2020, може би поне още 7 или 8 предложения, които ще бъдат съответно внесени и надявам се одобрени за финансиране, когато съответните бюджетни линии бъдат открити. Благодаря на представителите на медиите за проявен интерес към нашата конференция. Искам да кажа няколко думи във връзка с изпълнението на проекта, който е обект на сегашната конференция. Тъй като управляващия орган на проекта смени, на програмата смени условията за управление, се наложи малко забавяне в стартирането на тръжни процедури за доставка на предвиденото оборудване. Смятам, че до един месец тези процедури ще бъдат открити и до края на месец юни в двете общини предвидената техника ще бъде доставена, което за нас лично ще бъде един огромен успех, както за колегите ни тук, така и за нас. И смятам, че половината от този проект ще бъде реализиран с реализация на тази обществена поръчка. Успоредно това искам и да благодаря на ръководството на община Пирот в лицето на моя колега господин Костич за подкрепата, която имаме и от администрацията тук, и на господин Владимир Васич, естествено на господин Иван Попович, тъй като без тяхната подкрепа тези проекти не биха били възможни. Благодаря ви, уважаеми господа.